гуляет рёва. Погода кажется тему, и как у огня прикладывает, и у твоих устата сил, и как у огня прикладывает, и у твоих устата сил. Погляди на Христа, как видит это мудро в плече, и готовы на хвале, белотвори свой на уста. Иисус, помолчи меня.
Алилуя. Бъдете благословени всички, които са тук на това място. Нека Бог да ви благослови. Благодаря на Господа за това, че всички вие сте тук тази вечер, защото наистина тази вечер ние сме тук, за да хвалиме Господа, за да го издигаме, защото Той заслужава. Но преди всичко ще се помолим, ще поканим Господа да дойде тук да направи това, което Той иска да направи тази вечер. Нека наистина тази вечер да бъдем така настроени за среща с Господа. Боже святи, ние Ти благодариме. Благодарим Ти, Татко, за това, което Ти правиш. Благодарим Ти, че Ти си благоволил днес. Ние сме тук на това място, заедно с всички тези хора, за да може всички ние да Ти издигаме, да Те хвалим и Те величаем. Моля Те наистина тази вечер да направиш това, което Ти си решил, Боже святи. Благослови всяко едно сърце. Нека, Господи, всяко едно сърце да бъде приготвено за Те, Боже. Нека песните, които ще пееме, Боже, да бъдат добри за Те, за да може, Господи, Ти да приемеш нашето хвалене и то да бъде угодно за Тебе, Боже. Нека, Господи, това, което ще се говори, това слово, Господи, което Ти си избрал за тази вечер, да бъде добро за всеки един. Нека, Господи, всеки един да бъде насърчен, да бъде благословен чрез Твоето слово и чрез Твоите песни. Моля Те тази вечер да погледнеш жалостиво и милостиво към всеки един от нас. Нека наистина, Господи, Твоята ръка да бъде върху всеки един. Нека, Господи, Твоето благоволение да бъде тук на това място, Боже. Защото знам, Господи, че Ти си обещал събрани двама и трима в моето име, казваш Ти. Там съм и аз между тях. И аз Ти благодаря, че Ти вече си тук на това място. Благодаря Ти, че Ти действаш сега. Благодаря Ти, Господи, за това, което Ти ще направиш. Благославяй народа си в името на Исуса Христа. Амин. Алилуя. Боже, ние Ти издигаме, Татко. Нека продължим да хвалим Господа. Да не погине
ни един, който вярва в Исус. Защото Бог ни възлюби и даде своя едничък син, да не погине ни един, който вярва в Исус. Още всички ми отрудени, обременени от този свят, аз ще ви все моє саме, милості Бога, рік маде, де маде оне. Молина в ту дела, все моє саме, милості Бога, рік маде, де маде оне. Дайте ли милость, сидела мудари, жалостиво, милостиво, не вас яду. Дайте ли милость, сидела мудари, жалостиво, милостиво, Дела синянту. Алелуя. Знаете ли, тази вечер нашия Бог и Спасителя да направи нещо със всеки един от вас. Наистина тази вечер Бог извика всеки един от нас и ни казва, готови ли сме за Негото, идваме. Не знам колко хора са си задавали този въпрос, но знам, че те не са малко. Много хора се питат, да, Господ ще дойде, но може би аз все още не съм готов. Може би все още моите стари навици ми пречат да бъда по-близо до Него. Но знаете, Господ точно за това е умрял. Точно за това Господ отиде на кръста, заради нашите грехове, заради нашите бъдещи и настоящи грехове. Бог е толкова огромен и толкова любящ, както казва Божието Слово, че даде това, което му е най-любимото. Той даде своя единороден син. И той го даде заради всеки един от вас, още преди вие да бяхте създадени. Още преди вие да бяхте замислени на този свят. Бог обича всеки един от нас, въпреки нашите грешки. Като един любящ баща, той се грижи за нас. А всеки един баща, както човешкия, обича своите деца и е готов на всичко, за да ги върне от мястото, откъде те са паднали. Затова нека наистина тази вечер се замислим откъде сме паднали. Нека тази вечер се замислим, имаме ли връзка въобще с Господа. Защото само това не остана. Всичко останало е временно, както казваме многото от нашите евангелизации. Всичко, което придобиваме, е временно. Но едно остава вечно. И това е вярата към нашия Господ и Спасител Исус Христос. Господ казва, аз съм Алфа и Омега, началото и края. Аз съм този, който съществува и ще продължи да съществува. Въпросът е тази вечер. Какво правя аз, за да се приближа до Господа? Правя ли въобще нещо? Издигам ли Господа? Признавам ли, че Бог съществува? Или го викаме само тогава, когато имаме нужда? По този начин ние ставаме лицемери. По този начин ние използваме нашия Господ.
не можеш да търсиш един приятел, когато имаш само нужда от него. Ако един приятел е верен, той е верен и в имане, и в нямане, в добро и в зло. Затова нека наистина винаги в цялото да търсим нашия Господ. Нека продължим да пеем. Взимам и шука, Тузари Исусе, ти ми лошу сина, убраман небе. Взимам и шука, Тузари Исусе, ти ми лошу сина, убраман небе. Да найдем у кафту ту салька ова, да доламан туте ту салька ова. Да найдем у кафту ту салька ова, да доламан туте ту салька ова. Да приятно живи го, да злату му да рани го. А кана ек не моли да, едва мат е пази ес. Едва ина мат, от арката ни кага мат. А на магаме, но порано живото. Бог ми живиньо, перла турбу на раниньо. А кана ек не болина, едва мат е пазинес. Една ирина мат, отърна тари кага мат. Съзнавам, Боже мой, как ми търби. Умът ми татко не сваща, огромната ти милост. Бени дреки облече ме ти, Иде оправда, Бога си за мен моля, Та Бога да. Бени грехи облече ме ти, Иде оправда, Бога си за мен моля, Та Бога да. Аллилуйя, Иисусе! Слава Ти, Татко голяма е,
сърдита победи. Любовта ти си сега е, за това ти благодаря. По-тихо. Значи, колко хора вярват, че Бог съществува? Има ли хора, които вярват, че Бог съществува? Нека се вдигнат ръцете. Тази вечер вие ще бъдете благословени. Нека сега, така както сме с вдигнати ръце, да се помолим за Божието Слово, наистина нека Бог тази вечер да ни говори. Боже святи, ние ти благодарим за това, което ти ще направиш. Моля ти наистина тази вечер Словото да бъде благословено от теб, за да може всяко едно сърце да бъде. Аз ти благодаря за това, като ти правиш и ще направиш. Благословен е в името Исуса Христа, като моля ти да действаш тази вечер. Благословен да си от сега и до века, Татко Небесно. Нека, Господи, това, което ти си избрал за всеки един човек, който е тук на това място, Боже, сега ти да го дадеш. Господи, аз не знам всеки един човек от какво се нуждае, Татко. Но знам, Господи, че ти обичаш всеки един от нас еднакво. Знам, Господи, че ти си отишъл на кръста заради всеки един от нас. Затова те моля, Господи, да отговориш на всяка една нужда, на всеки един проблем тази вечер. За да може, Господи, всеки един човек да бъде освободен в теб. Господи, ти си ни обещал и си ни дал, Боже, сега тези обещания в Твоето Слово. Че винаги, когато ние викаме към теб, ти си готов, Боже, сега ти да се обърнеш към нас и наистина, Господи, да дадеш отговор на нашите молитви. Благославяй ни в името на Исуса Христа. Амин. Thank you.
вона далі йдема, ти на Федорова. Батір мене дудема, вершина в літі вона. Треба ли си ондема, или точаво? Треба ли си ондема, или точаво? Треба ли си ондема, или точаво? Ако си манушавате, когато дехане да влез, нека силното пенен. Алелуја! Значи вече ще навече си манушавате, когато дехане да влез. Ако надо смените чип, хари. Няма значение какво говорят хората за тебе. Кажи на човека до тебе сега. Кажи му, обърни се към него и му кажи, няма значение какво говорят хората за тебе. Кажи му. Хората могат да те смятат за най-неграмотния. Хората могат да те смятат около теб за най-грешния. Всички около могат да те смятат за най-голям враг. Но искам да ти кажа, че Господ не мисли така за тебе. Халелуя! Мислите на Господ Бог не са такива, каквито хората мислят за тебе. Един ден, чуйте тази история. Момчета, тука ли сме? Добре, моля за малко тишина. Един ден, баща и син със своето магаре тръгнаха на дълъг път. Когато си вървяха, в един момент синът на този човек се качва върху магарето. И вървят заедно напред в този дълъг път. Минават покрай тях едни хора, които ги виждат и казват: леле, гледай какъв син бе, не го е срам. Баща му пеша ходи, а той се качил върху магарето.
След малко се минава, слиза синът, качва се бащата. Заедно с бащата тръгват отново. В един момент идват хора, минават покрай тях и казват: гледай какъв баща бе. Синът му пеша ходи, а пък той се качил на магарето. Минава се малко време, слиза и бащата и двамата ходят пеша. След малко минават и други хора покрай тях и казват: виж какви глупави хора бе. Имат магаре, ходят пеша. След малко се качват и двамата върху магарето, минават покрай тях други хора и казват: гледай какви безмилостни хора бе. Умориха горкото магаре и двамата се качиха. Искам да ви кажа, на хората никога не може да им угодиш. Все за тях ще си грешен, все за тях ще си сбъркал, все за тях ще си лош, все за тях ще си грешен, все за тях ще си най-долния, най-неграмотния, но аз искам да ти кажа, че Господ не мисли така за тебе. За Господ си едно много ценно и благословено същество. За Господ си едно Негово любящо дете, което Бог много обича. До такава степен Господ Бог те обича, че даде единствения си син заради тебе. Сега да ви питам, колко от вас имате деца? Бихте ли дали детето си за живота на някой грешник, за някой пияница, за някой прелюбодеец, за някой убиец? Бихте ли дали детето си заради него? Не. Но Господ Бог го направи. Господ Бог го направи. Господ даде единствения си син, защото Бог толкова възлюби света, казва Божието Слово, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него. Но да има какво? Но да има вечен живот. Алелуя! Исус Христос дойде от небето и се роди като едно обикновено дете. Хората чакаха да дойде някакъв цар, облечен с красиви дрехи, с корона на главата. Но Исус се роди, знаете ли къде се родил Той? Той се родил в един обикновен обор, където живееха животните. Някои хора чакаха цар, а в един момент дойде един, който се ражда в обор и вече мирише на животни. Същия този Исус, който се роди като обикновен човек, живя като човек, страда като човек, беше бит, беше положен на един висок кръст на това място. Всеки камшик върху неговия гръб беше заради теб и заради мен. Вместо аз, приятели, вместо аз да получа камшиците върху моя гръб, вместо аз и ти да бъдем приковани на онзи жесток кръст, Исус каза: не, аз ще бъда прикован вместо тях. Аз ще отида на кръста вместо тях. Аз ще поема на гърба си всеки камшик, които те заслужават, защото аз ги обичам. Колко от вас, приятели, обичате децата си? Колко от вас бихте дали живота си заради детето си? Колко от вас? Не всички. Не всички. Знаете ли, че познавам човек и съм чул, че има човек, който трябваше да даде своя бъбрек заради детето си, за да може детето му да бъде спасен. И знаете ли какво каза бащата? Няма да дам бъбрека си. И знаете ли какво стана с детето, приятели? След известно време детето умира. Умира. Защо? Защото бащата не беше готов да даде бъбрека си. А Господ Бог явно не обича детето си достатъчно. Явно не е готов да умре заради сина си. Но Господ Бог даде живота си. Биде прикован на онзи жесток кръст. Заради какво? Заради мен. Заради теб. Заради децата ти. Заради внуците ти. Заради семейството ти. И днес какво правиме ние, приятели? Днес ние не обичаме Господа. Не го почитаме. Не сме благодарни заради това. Знаете ли кога търсиме Бог? Точно тогава, когато имаме нужда.
когато всичко ни е добре, когато джобът ни е пълен, когато хладилника ни е пълен, когато имаме работа, когато децата ни са ни здрави, когато имаме всичко, когато имаме шак е 3, шак е 5, шак е 7, пускаме силната си музика и казваме: дръж за малко. Прощавайте малко, е студено. Пускаме си силната музика и си казваме: ей, кой като мен? Няма като мене. Имам пари, имам богатство, имам всичко, имам къща, имам работа. Не ми трябва никой, даже и Бог не ми трябва. Има ли такива моменти в живота ви? Оставете човека. Господ Бог умря и за него. Исус го обича толкова, колкото обича и вас. Оставете да си говорим. Взима участие. Задава въпроси. Това означава, че слуша. Бъди благословен. Господ Бог те обича и иска да промени живота ти още тази вечер. Халелуя! И така, кажи на човека от себе си: Исус те обича! Исус те обича! Знаете ли сега, когато Бог създаде човека, Бог създаде Адам и Ева, постави ги на едно място в Едемската градина и им каза: чуйте, всичко друго, което виждате, ви давам, за да се храните от него. Но това дърво, което запознава на доброто и злото, да не ядете нито, да не ядете от плода му. Тогава какво направиха те? Приближиха се до това дърво, казва Божието слово. Ева видя, че дървото е красиво. Дървото изглежда добре. И знаете ли какво направи тя? Тя взе плодът и яде. И в този момент грехът влезе в света. И тогава, когато човек беше близо до Бога, знаете ли какво стана? Той се отдалечи от Господа. Отдалечи се от Господа до такава степен. До такава степен, че беше изхвърлен от Едемската градина. Знаете ли, приятели, какво ни отдалечава теб и мен от Бога? Знаете ли какво се нарича това? Това се нарича грях. Грехът, който вършим всеки ден. Всеки наш грях ни отдалечава от нашия Спасител, който умря за нас, за всички наши грехове, минали, настоящи и бъдещи. Искам да ви кажа, животът е много кратък. Не си мислиш, че ще живееш вечно. Един ден смъртта ще дойде в живота ти. Един ден ще оставиш семейството си. Един ден ще оставиш децата си. Един ден, рано или късно, като хора, ние си отиваме. Независимо колко сме млади, независимо колко сме грамотни, независимо колко сме умни, независимо какво имаме, един ден смъртта идва. Дявол идва и отнема живота ни. Халелуя! Има ли будни хора? Оставете човека. Има ли хора тук на това място? Ще ви покажа сега как изглежда грехът и човека, когато грехът отдалечава човека от Бога. Вижте сега внимателно. Вижте какво означава да бъдеш отделен от твоя Спасител. Отделен от Господа. Елате на тук. Когато Бог създаде човека, аз съм човека, а това е Бог. Човека и Бог бяха много близки. Те бяха много близки. Бог даде на човека свобода. Бог даде на човека в сърцето му любов. Там някога нямаше любов, нямаше омраза, нямаше хора, които да се карат, нямаше хора, които да се мразят.
Когато човекът беше близо до Господа, нищо не му липсваше. Имаше всичко. Но когато човек беше неблагодарен, искаше нещо повече. Всеки твой грях, който вършиш в живота си, виж какво прави сега. Всеки ден ти прелюбодействаш. Всеки ден ти блудстваш. Всеки ден ти се напиваш. Всеки ден ти пушиш. Всеки ден се отдалечаваш от Господа. Всеки ден ти вършиш неща, които на Господ Бог не му харесват, но въпреки това на теб не прави впечатление. Всеки ден, ако някога беше близо до Бога, сега има нещо, което те разделя от Господа. И това как се нарича? Това се нарича грях. Това е грехът. Грехът, който се издига всеки ден пред теб и пред Господа и не ти позволява да бъдеш близо до Бога. Скрива лицето на Господа. Вижте какво казва в Исаия 59, 2 стих. Но вашите беззакония са ви отлъчили от вашия Бог и вашите грехове са скрили лицето му от вас и той не ви слуша вече. Когато ти си далеч от Господа в света, когато си казваш, че не се нуждаеш от Господа, когато живееш живота си, пред тебе стои една голяма пропаст и една голяма стена, наречена грях, и ти си далеч от Господа. А Божието Слово казва, че отделен от Господа, нищо друго не те чака, освен да отидеш в ада и да гориш вечно. Нищо друго не те чака, освен смърт и погибел. Но какво да направим според вас, за да може този грях да се премахне от живота ни, отново да бъдем близо до Бога? Какво да направя? Трябва да се покая. Как да се покая? Вижте, Господи, идвам при Тебе сега. Осъзнавам, че съм грешен. Осъзнавам, че в сърцето си имам омраза. Осъзнавам, че в сърцето си имам завист. Моля да прости греховете ми, Господи. Аз искам отново да бъда близо до Тебе. Аз искам да бъда, Господи, приятел с Тебе. Всеки ден да си говоря с Тебе. Всеки ден да чета Словото Ти. Всеки ден да обичам хората. Да обичам съседите си. Да обичам всички около мене, Господи. Моля Те, прости грехът ми, Господи. В името на Исус Христос приемам Те в живота ми отново като Господ. Амин. Какво стана сега? Тази стена, която те разделяш от Господа, този грях, това беззаконие, вече го няма. И отново ти си близо до Бога. И отново, когато говориш на Господа в молитва, Господ е близо и може да те чуе. Когато ти кажеш мъката си в твоето сърце на Господа, Господ ще бъде винаги близо до теб и ще ти даде ръка. Искаш ли да бъдеш близо до Бога? Какво трябва да направиш? Трябва да се покаеш тази вечер. Трябва да предадеш живота си. Един човек имаше двама сина. Единият син каза: Татко, писна ми вече, омръзна ми да бъда тук. Дай ми това, което ми се полага. До сега съм работил с тебе. Дай ми парите ми. Дай ми всичко, което имам аз. Тогава бащата каза: добре. Бащата даде всички имот, всичките пари на сина си. И знаете ли какво направи сина? Остави баща си. Остави и тръгна на далечно място. Тръгна на място, където сигурно не познава никой. Отиде и започна да си живее живота. Да яде, да пие, да се весели, да купонясва, да си живее живота. И знаете ли, парите, които имаше той един ден, те свършиха. Те свършиха. Те свършиха. И в един момент този човек вече нямаше в джоба си една стотинка. Какво направи той? Тръгна да си търси работа. Каза: ще отида да си намеря работа. Когато си търси работа, знаете ли каква беше работата му? Да храни свинете. Когато влезе в кочината, нека така да го кажем, там където са свинете, и видя храната на свинете, понеже беше много гладен, нямаше нищо, той поиска да яде от храната на свинете. Защо? Защо?
защото вече не беше близо до своя баща, който беше много богат. Защото той реши да си живее живота, както той иска. Той пропиля парите си, пропиля всичко, което имаше. Но знаете ли какво казва Библията, приятели? Един ден този човек се осъзна и каза: о, какво правя аз? Баща ми е толкова богат човек. Той има много слуги, които имат много храна за години наред и са много богати в домът му. О, какво ще направя сега? Ще се върна при своя баща. Ще отида и ще му кажа: татко, съгреших против тебе. Моля те, прости ми. Приеми ме като един от твоите наемници. И знаете ли какво направи този човек, приятели? Изправи се и тръгна. Тръгна да се върне отново при своя богат баща. И си мислеше: сега баща ми дали ще ме приеме? Дали сега баща ми ме мрази за всичко това, което съм направил? Когато неговия баща го видя отдалече, че синът му идва, знаете ли какво направи? Той се завтече. Той се завтече, знаете ли, прегърна го и каза: ето моя син, когото много обичам. Той беше изгубен, но сега се намери. Той беше мъртъв, но сега оживя. Каза на слугите си: дайте на сина ми най-хубавите дрехи. Дайте пръстен да сложиме в ръката му. Дайте най-голямото теле да заколиме за него, защото моя син се върна при мене. Греховете ни отдалечават от Господа и искаме да си живееме живота така, както ние си искаме. Не осъзнаваме, че отделени от Господа не струваме нищо. Не осъзнаваме, че когато сме далече от Бога, един ден, когато ще умрем, един ден ще застанем пред Великия престол, ще се отвори книгата на живота и за всяка твоя дума, за всяко твое действие, дело, един ден ще отговаряш пред Господа. Тогава, когато застанеш пред Бога, с какво ще се оправдаеш? Нима ще кажеш: ама Господи, аз не съм чул за тебе. Има ли тук хора, които не са чули за Бога? Няма. Ето сега вие чувате за Господа. Чувате Словото му. Един ден Господ ще ви каже: спомняте ли си онези момчета млади, които проповядваха във вашата улица? Които ви говореха да се върнете при Господи, да се покаяте за греховете си, ако обичате живота си. Е, защо не сте се покаяли тогава? Защо не сте обърнали внимание на Словото ми тогава? Защо вие сте си мислили за вашите проблеми? Защо вие сте си мислили за вашите дългове тогава, а не сте мислили върху Словото, което говориха? Защо? Тогава как ще се оправдаеш, приятели? Какво ще кажеш на Господа? Искам да ти кажа: ако сега си много далеч от Бог поради греховете ти, върни се при своя Бог, защото Той те чака. Ела при Господа, защото Той няма да ти изгони. Той ще бъде като този добър баща, който видя сина си отдалеч и каза: ето моя син идва отново при мене. Беше изгубен, но сега се намери. Беше мъртъв, но сега оживя. Господ Бог иска да те благослови. Господ Бог иска да благослови децата ти. Господ Бог иска да благослови внуците ти. Господ Бог иска да промени живота ти. И един ден, приятели, да се видиме всички в небето заедно. Да издигаме ръце към Господи и да кажеме: слава на Тебе, Господи! Искате ли един ден да се видиме в небето? Искате ли един ден да се радваме? Ще има два вида хора. Едни ще се радват, а други ще плачат. От кой вид ще бъдеш ти, зависи от тебе. Ако приемеш тази вечер Исус в живота си и се покаеш за греховете си, Исус ще дойде в сърцето ти. Бог ще изправи ти своя дух в тебе и ще те променя. Ще те променя. Бог да ви благослови. Има ли хора тук на това място, които са благодарни на Бог, че са живи днес? Знаете ли, скоро чух, че едно момче, младо момче, легна да спи
и вечерта падна в кома. Знаете ли, че има хора, които си лягат и не стават вече? Да не бъде. Да не бъде. Казвам го това, защото трябва да цениме живота си. Трябва да бъдем благодарни, че Господ Бог отвори очите ни днес, за да видим децата си, да видим бащите си, да видим майките си, да видим хората, които най-много обичам. Обичаме. Ето затова всяка сутрин, когато се събуждаш, издигни очи към небето и кажи: Господи, благодаря ти, че тази сутрин отвори очите ми. Господи, благодаря ти, че днес ти ми даде живот, за да видя децата си. Благодаря ти тази сутрин, Господи, че имам възможността да виждам към небето и да те моля за милост. Милост към семейството ми, Господи. Милост към децата ми, Господи. От какво страдаш днеска? Ако имаш болка в тялото, ако имаш болест в живота, Исус тази вечер може да те изцери. Исус тази вечер иска да те спаси. Ти искаш ли го? Искаш ли да бъдеш като онзи блудния син, който идва при баща си и казва: Татко, съгреших пред тебе. Моля те, прости ми. Приеми ме отново, за да бъде твое дете. Ще ви разкажа още една история, след което ще се молиме, приятели. Една подобна история. Един човек се скара с баща си, скара си, взе дрехите си, взе багажа си и тръгна и каза: аз повече не искам моя баща, аз мразя баща си, аз не искам повече да живея с него, аз го мразя. Тогава той си тръгна от своя баща. Тръгна си надалеч да живее в една друга страна. Но един ден този човек се осъзна и каза: какво правя? Защо напуснах баща ми, който ме създаде? Той се грижеше за мен. Той работеше всеки ден като луд, за да може да изкара прехраната. Той правеше всевъзможни неща за мен, за да мога аз да бъда добре. Какво направих? Когато бях болен, моя баща беше до мен и плачеше. Когато вдигах температура, моя баща беше до мен и плачеше. Когато ми ставаше зле, моя баща беше близо до мен и плачеше заради мен, защото ме обичаше. Всеки ден пота от челото му падаше заради мен, защото ме обича и иска да не си лягам гладен. Аз искам да бъда отново при своя баща, но сигурно, казва, моя баща ме мрази. Моя баща сигурно чу тези думи, които му казах, и вече не ме иска. Но ще му напише едно писмо, каза. Взе един химикал и един лист и написа: Татко, съжалявам за всичко, което съм казал. Съжалявам за всичко, което съм правил. Съжалявам, че съм бил лошо дете. Съжалявам, моля те, прости ми. Ако отново ме обичаш, татко, ако отново искаш да бъда твой син, ако отново искаш да бъда твоя дете, моля те, татко, когато тази сутрин мина с влака покрай нашия дом, закачи на дървото пред къщата един бял чаршаф или една бяла дрешка. Служи там, за да видя, че ти искаш отново да се върна. Когато рано сутрин стана този човек и тръгна с влака, наближаваше къщата му и той не смееше да повдигне главата си да види къщата си. Дали баща му е сложил една бяла кърпа отпред на дървото, и каза на човека срещу себе си: моля ти се, приятел, когато минем през къщата ни, тя е една голяма и от нея, пред нея има едно голямо дърво. Моля те, виж вместо мен дали на това дърво има една бяла кърпичка. Това ще означава, че моя баща отново иска да бъда негов син и той ме приема. Тогава човека каза: добре. Когато наближиха вече къщата, човека се изправи и видя една голяма къща и пред нея имаше едно голямо дърво. И дървото, знаете ли, беше цялото дърво опаковано в бяло.
И тогава каза на човека: приятел, ставай! Ставай, виж! Виж през прозореца цялото дърво! Твоя баща го е направил бяло! Тогава синът стана и видя това дърво. Спря и слезе и отиде отново при своя баща. Коленичи пред него и му каза: татко, благодаря ти, че отново ме приемаш. Благодаря ти, че отново ме обичаш. Благодаря ти, че отново мога да бъда твое дете. И тогава отново те бяха заедно. Не знам какъв е грехът ти. Сигурно си мислиш, че Бог никога няма да ти прости, никога няма да те приеме. Сигурно си казваш: аз съм най-грешната, аз съм най-грешния. Искам да ти кажа, че Исус умря за всички твои грехове. И ако тази вечер ти приемаш Исус, и Той ще те приеме. Ако ти тази вечер отхвърлиш Исус и се срамуваш от Него, един ден и Той ще се срамува от тебе. Затова тази вечер, ако има хора на това място, които искат да предадат живота си в ръцете на Бога, ако има хора тук на това място, които искат да се покаят за греховете си, да признаят греховете си пред Бога и отново да бъдат близко до Бога, тази стена от грехове да падне, ако има такива хора, нека дойдат тук отпред, ние ще се молиме за тях. Ако има хора, които искат да се покаят, да предадат живота си на Бог, да приемат Господа в живота си, нека дойдат тук. Нека дойдат. Алелуя! Слава на Господа за тези хора! Алелуя! Чуйте сега, вие, които излязохте отпред. Тази вечер, вие ще се покаяте за греховете си и ще приемете Исус в живота си. И отнес нататък сте отговорни да му служите. Не само когато всичко ви е окей, а когато имате и когато нямате. Трябва да бъдете благодарни на Бог не само когато имате, а и когато нямате. Винаги когато имате време, трябва да посещавате църква. Всеки ден отделете време за Бог в молитва. Най-малкото да му кажете: благодаря Боже, че се събудих. Отделете време за Бог, защото живеем в последно време и ако Господ Бог дойде тази вечер, какво ще стане с нас? Но ако тази вечер вие го приемете, един ден когато дойде Бог, дори да дойде тази вечер, вие ще бъдете готови. Вие ще бъдете готови. Сега, аз ще се моля, а вие ще повтаряте след мен. Обаче, нека тези думи, които чуете от мен, опитайте се да излязат от сърцето ви. Не ги говорете, защото аз ви карам. Направете го, защото истински вътре в сърцето си искате истински да предадете живота си на Бога и Той да ви промени. Чуйте, Исус ви обича и предаде живота си за вас. Сега вие дайте живота си в Неговите ръце, защото Той ви чака. И знаете ли какво ще стане тази вечер на небето, когато го приемете? Ще стане голяма радост. Защото Библията казва, че ако един човек приеме Исус и предаде живота си в ръцете му, цялото небе се радва. А вижте колко хора тази вечер ще предадете живота си. В небето ще има радост. Готови ли сте да предадете живота си в ръцете на Бога? Да се покаяте за греховете си? Да признаете грехът си? Добре, аз ще се моля, вие ще повтаряте. Става ли? Боже мой! Идвам при теб, грешен, недостоен, моля те да ми простиш за всеки грях, моля те, приеми ме да бъда твое дете. Аз вярвам,